Ето това е да се пребереш от дълъг път, 11 часа, с разлика 8 часа тук от Сан Диего и UK, и да те изненадат с един прекрасен букет с тази кошница от Sylvia Flowers. А пък тези прекрасни дами от Document, аз нямам думи за изненадата. Толкова прекрасно да получаваш изненади, без да очакваш, когато нямаш повод, когато нямаш рожден ден. Благодаря ви много, момичета. Ани, Елена, Йоанка, благодаря ви от сърце за това, че сте се сетили, за това, че сте ме оценили, за това, че сте част от нашата общност, която градим вече няколко години и се получава прекрасно. Общността ни е много силна. Благодаря ви от сърце. Наистина невероятна изненада. А за всички, които ще гледат това видео, Document са една прекрасна компания, силна, големи професионалисти и трите дами. Единението прави силата, се събират и стават една много силна счетоводна къща тук в Англия. Препоръчвам ги на всички. Силвей, какво да кажа и за моята кошница. След малко ще направя друго видео само за кошницата. Но ти благодаря и за твоя подарък. Момичета, отново благодаря. Благодаря ви от сърце.